Мама мия, каква буря само е навън! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, днес ще тунинговаме една наистина много луксозна кола и ръла. Но колко ще бъде луксозна в играта, предстои да видим. Разбира се, преди да започнем с тунинга, ако искате още на GTA 5 и като цяло на тунинг предизвикателство, не забравяйте, разчупите лайк бутона. Като нека минем 10 000 лайка, освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16.00 съм нажива в Facebook страницата ми, линк към която може да откриете най-горе в описанието. Освен това, ако искате да използвате отстъпки в OZOMAG, може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22. А сега да седем в казиното и да завъртим на колелото преди да поръчаме колата. Името на колата в играта е Енус Джубиле. Ако не се лъжа, не? Да. А иначе казано, това е Rolls-Royce Cullinan. Но не само от него, както знаете, Rockstar обичат да кръстосат две коли. Другата част от него е Rolls-Royce Ghost. Така че отново имаме смесица на две коли. А сега... да завъртим колелото и да видим какво ще спечелим. Често казано, предпочитам пари пред колата, но така като гледам, ще заминем към... добре, RP. По-добре отколкото колата, често казано. За какво ми е този голф? Въпреки че за цирка, нямаше лошо да го спечеля. Така, да поръчаме колата. Опаля. Често казано, не знам в какъв цвят ще бъде най-добре. Освен това, тази кола или нейни друг модел, ако не се лъжа, беше полуброниран, така че сега ще видим. Интерфейса няма нищо общо с този на Rolls-Royce. Отново имаме Opel Astra, както гледам. Трябва да съм минал някакви 20 security контракта, за да ми е на 1 200 000, а ние ще я вземем на 1 800 000. Невероятно, отново болка в сърцето. Нещо, което ми е много интересно за колата, е дали ще има ливарита. Аз лично не си представям такава кола с ливари. Но все пак можем да направим нещо извратено. Ето я иначе колата от миналия път. Audi e-tron серията плюс Q5. Опаля, доставиха го, доста бързо стана. Леко бе, кълъв, ще му дадеш. Накрая сам се удариха, ама това е друг въпрос. Така, тук от тази кола със сигурност няма да очакваме да има хубава скорост. По-скоро външен вид, който и дори без никакъв тунинг е доста добре. Само че аз се опасявам, че... или онази кола, която сме карали, е била брониран модел на тази, или тази има апгрейд, който я прави бронирана. Ама не е толкова бавна, бе. Километражът ти се вижда, не мога да повярвам. И то даже много, прекалено много и се вижда. 100 мили. Даже 110. И не е бавна, 120. Оу, стресохме се. Прозорците не се счупиха. Това ме навежда на мисълта, че има шанс. Минимален. Да. Бронирани са! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, започна май да се пропуква. Добре, щупи се. На около... аз не знам, не ги бориха, ама... едни 16 патрона, ако не и повече, си заминават. Това е много хубаво. А дали и панорамният таван е също брониран? Да. Добре, супер. Много добре за тази кола. За хората, които ми гледат ролплея, по принцип искахме да взимаме такава за охранителната фирма. А сега е време да я пипнем маличко. 290, леле, тия бронирани прозорци са много пари. Така, армър, спирачки... бъмпари отпред. Оу! Това е заради втория цвят, така.
Опаля, какво имаме насам? Това изглежда добре с арки. Speed Bumper. Това ми изглежда като от филма Transformers. Това е с карбон. Track Bumper. Като цяло почти всички предни брони ми допадат. Уууу! Състезателно, така. Ами, в принцип оригинално колата тук има само едно такова, което е без фар. И по-скоро ето това. Ще сложим. Така, отзад. Всъщност ние отпред сложихме арк, а отзад няма такова. Така че трябва да го пригодим. Рейсър. Не изглежда зле. Трак. По-скоро не. Трак Лайт Бъмпър и не. Ами ще оставим на Рейсър, ето така. След което продължаваме към двигателят. Супер, тази кола поне има подобрение на двигателя. Ауспусите. Оу, ето така изглеждат много добре. Така не. Оу, и така е супер. С 3. То хубаво с 3, ама... Това ако е нещо по-спортно. Тези са добре и... Тези първите са добре. То често казано, те са почти същите, разликата е, че тези са овални. И по-скоро тези тук си пасват по-добре. Поне според мен. Това няма да го слагаме. Капака отпреде. За такава луксозна кола, по принцип... Това смятам за пълна глупост. Не знам кой би си го причинил. Еми, според мен това тук е... Може би най-подходящото. Или по-скоро това. Но всяко друго абсурд. Но аз пак смятам, че колата ще стои най-красива, без нищо по капака. Това е един гигант, на който просто да... Не мога да си представя... Абе, айде, тия тук мога да си ги представя, ама останалите... Айде, ще ги сложим. Да не е като пък без никакъв капак. Така, ксенонови светлини. Ливарита! Ау, това случайно го скролнах и повярвайте ми, не знам кой човек би си го сложил. Това вече е нещо, което наистина си личи, че все едно е правено от дизайнер. Той и останалите по принцип, да, ама това тук малко повече. Ио, категорично не, това е като за оффроуд кола. Holy fuck! Това ми прилича на ливари, което някой човек, който има диаманти по зъбите и целият окичен в злато би си направил. И такъв слиза от колата целият латко. Това аксесуарите по него тежат повече от самия него. Изглежда брутално. Не. Не, това е като вестник 24 часа, ужас. Ил. Това по-скоро е като за BMW предното. Тук какво имаме? White Stripes, окей. И това са. Ами аз съм на мнение, че трябва да сложа или това, или това. Като тук единствено се притеснявам, дали ще успея да сменя цветовете на някои от тези неща и по-скоро няма да успея да ги сменя. И това тук ще остане по-добрият вариант, който е графити. Имаме си за страховка, отзад черно на жълто. Пребоядисване. Честно казано, мисля, че цветът... Да. Не се променя. Има перла. Реално стои като перла. Промяната на цвета, като в момента е бяло. И отвътре на седалките обшивката също е бяла, така че по-добре да няма пипаме. Вторият цвят, който си нямам идея какво променя. Отново нищо. По-добре да не го пипам. Така, скъртове. Я да видим. Оу. Тук е едно такова страничо като пракче. Би било брутално. С червена линия. А дали ще мога да я сменя като цвят? Нямам никаква идея, по-скоро не. Аби с червено не изглежда зле. Нека има и един трети цвят. Така че ето така поставяме тази. С
спойлер. Ей, научи ли са се горе-долу как се правят тия спойлери? Не да слагат някакви нереални. Тук ще сложа този втория, тъй като по принцип не знам дали все още този проблем го има, но ако си с токов спойлер, реално играта ти го отчита, все едно няма спойлер. Реално нищо не се променя, единствено само ми взе парите. Така, окачване. Айде ще го свалим. Достатъчно висока е колата, трансмисия състезателна, турбина задължително, мале останах без никакви пари. Джанти. Така. Сега е много важно да избера правилните джанти. Значи, видях едни брутални, които са за тази кола. Само че не знам дали в играта ги има, тъй като, както знаете, Rockstar махнаха почти всичко. Офроуд, не са офроуд. Нещо такова. Само че с по-малко въздух. Може би това най-много се доближава до тези, които харесах. Еми да. Ето тези тук ще останат. Чисто черни. Ще ги направим bulletproof. Задължително, просто не може колата да е бронирана, пък гумите да и се пукат от един патрон. Прозорци задължително, максимално тъмни. И сме готови. Представете си охранителна фирма с такава кола, просто каква визия само. Пък има и хубав звук, я да им как пали. Не е зле звука, не е зле. Мале. Как ръмжи само. Не очаквах такъв звук. Очаквах нещо много по-зле. И набирането ни е никак зле. Я да видим, аз преди забравих да я запиша колко е от 0 до 100. Само че тук е от 0 до 100 мили. А пък... реално 100 км са от 0 до 60 мили. Така. Да, то си го пише отдолу. Даже има и втори километраж в километри. Чак сега го забелязах, изобщо не загледах преди. Така. Тук обаче ще ми е малко трудно да набера толкова бързо, затова нека слезем на магистралата. Всъщност ето тук, тази страна. И нека проверим. От 0 до 100. Старт! 2,70. Не, никак зле. Вие знаете ли, че за аудито аз миналия път, като ги отброявах, не знам дали беше в километри в мили. Топ спида не се вдигна 120 мили. Което по принцип е доста. Това за си 200 км в час. Като за такава кола, мисля, че е напълно достатъчно. Аз лично съм доволен, колата изглежда наистина впечатляващо. С тунингът, който и направих, стои дори още по-добре. Да, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още тунинг видеа, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.